Смисъл... Не знам какво се чува, брат. Така съм гличнал в момента, че... Какво става, брат? Вица е, брат, тъй съм гличнал маняк, че... Тук ще е гадно. А? Гличнал съм много яко. Нет, мишката нищо не му омърна, ти е лут. Какво? Какво? Какво ти е, брат? Не мога да мърда на такъв стак, момче. С кой се биш в момента? Фо? С кой се биш? А? С кой се биш? Левата или зеления? Не знам. Не знам, аз съм много яко гличен човек. С първия, с ливавия.